Изложбата в музея съдържа предмети, оръжия, документи и фотоматериали, свързани с национално-освободителните борби и Балканската война. Сред най-ценните експонати е сабята на освободителя на Родопите, полковник Владимир Серафимов. Една от четирите му дъщери, Лиляна Тотева, дарява на музея ордените, отличата и сребърната казашка сабя на освободителят на Родопите, полковник Серафимов. Специално място е отредено и за пушката на капитан Петко Войвода, представена в отделна витрина. До тази година пушката е била съхранявана в фондовете на музея и чрез една кампания, която дарителска беше свързана, за да може вече пушката изцяло да бъде представена в експозиция и постоянно разположена, защото посетителите имаха направо неистово желание да я виждат, да се докоснат, да видят буквално всеки детайл от нея. Официалното представяне на постоянния показ на пушката ще бъде на 20 октомври. С песента «Петко Лю Капитанине», с гласа на Златина Узунова, така ще честваме това специално за нас събитие, което дълги години музей е чакал да бъде експонирана пушката по този начин. За 111 годишнината от освобождението музеят организира и игри на родолюбието. Състезанието ще е между елитните отбори на езиковата и природо-математическата гимназия.